Здравейте! Днес сме с горещата новина и с главния герой на днешния ден, Юлиан Ангелов, главен секретар на ВМРО. Здравейте, господин Здравейте. Ангелов. Стана голям инцидент и фурор в Централната избирателна комисия. Ще пуснем най-напред видеото от сайта на Дарик Нюз БГ и след това ще го коментираме. Спрете да свете от Турция с вашите предателски решения. Кога ще ограничите? Спасте ми! Фалшификацията на господин Турция. Ще има ли пак декларация от вънка да си купуват секциите? Ще има ли пак? Защото ЦИК са национални предатели, които дават на българските национални интереси, позволиха ли ЕФКАНИ на Турция да управлява България? Това сте вие. Кажете, отговорете, това е по-важното за всички. Ще има ли пак национални интереси? ЦИК доста невъзмутимо продължи своята работа. Обяснете как се случи това, че така ви издърпаха навън и доколкото разбрах, даже сакото ви е било скъсване? Да. Аз като български гражданин и нали, всеки български гражданин има право на протест. И ние нееднократно от ВМРО сме заявявали своя протест пред ЦИК именно за гласовете в Турция и недопускането на тези фалшификации и контролиран вод, който осъществява турската държава за определена партия в България и през нея има влияние естествено вътрешната българска политика. Помните, че ние от ВМРО променихме и законодателството, променихме и начина за попълване на декларацията, която бяхме част от българския парламент, именно за да ограничим тази лоша тенденция Турция да се меси във вътрешни работи на България. Помните, че го направихме и там господавателите спаднаха рязко. Сега новите морални политици, новата ЦИК, направиха така, че около 100 000 души от Турция да гласуват за определена партия. Под строй, под конвой, организиран от турските служби, за всички ни е известно. Това е пряка намеса в българската държавност и това е нарушено националния интерес. И затова направих този протест на заседанието на ЦИК, защото считам, че е по-важно това ЦИК да каже, ще позволи ли отново Турция да определя съдбините на България, или е по-важно да теглят номера. Както виждате, не отговориха. Изглеждаха стъписани от да, вашия въпрос. Необяснимо е за мен защо днес я дойдоха и ме изведоха, и то по доста груб начин. В крайна сметка аз не съм нито наранил някого, нито съм щупил нещо, нито съм откраднал нещо, нищо съм направил някакво зло. Аз съм изразил позицията, която е моята на ВМРО и на 90% от българските граждани. Това е позицията и ЦИК трябва да вземат мерки. И както видяхте, така грубо, трудничко, но грубо ме изхвърлиха навън, което е пряко нарушение. Аз съм и кандидат за народен представител, имам имунитет от тази гледна точка. Въобще нямат право да правят подобно нещо. Но виждаме, че когато НСО трябва да действа, в други случаи не действа, но когато трябва да запуши устата на някой, който казва истината, я запушват. Нали? Видяхме го всички. Така че затова съм го направил. Не се чувствам като герой, чувствам се като човек, който е изпълнил гражданския си дълг. Това, което ние от ВМРО вече 130 години се борим, защитаваме национален интерес на България. Добре, а сакото ви има ли поражения? Ами, то, както виждате, нали, никой не е за едно сако или за една риза, но в крайна сметка, ето, по този начин НСО, охраната на сградата на бившия партиен дом сега на парламента, нали, действат по този начин, което не е болка за умиране, разбира се, но в крайна сметка, ако бяха ме призовали нормално по-човешки да кажат господина, елате с нас, нали, да няма. Нямаше да има никакъв проблем. Те видяхте, че започнаха директно, ме грабнаха. Дали някой не им наредил? Еми, може би се стъписаха, не са очаквали да има подобен протест. И това показва, че не са подготвени, не знаят как да реагират в различни случаи.
Защото ако беше някой, който наистина да върши някакво престъпление, нормално да го по този начин да действа. Аз не съм извършил никакво престъпление, напротив. Казал съм това, което мисля, казал съм истината и правда. Всъщност това, което се случи, господин Ангелов, е една метафора на това начина, по който държавата защитава с зъби и ногти гласовете в Турция. Да, там бяха и тези партии, които промениха закона и позволиха в Турция именно да гласуват. Помните, че ние ограничихме до 35 секции, помните, че ограничихме до дипломатически и консулски служби да се гласува, за да има контрол българската държава, защото е недопустимо. И сега ЦИК могат да вземат решения, декларация се попълват вътре собственоръчно от всеки един гласоподавател, а не както позволиха отвън турските служби да им попълват декларациите, да влизат и да гласуват. И то е ясно за кого гласуват. Също така и Външно министерство, и ЦИК, когато видят, че в една държава не може да не са сигурни, че могат да обезпечат честен вот, могат да премахнат секциите именно с това, защото трябва да се защити избирателното право и да бъде честни и обективни избори. Но те не го правят. Могат да ги ограничат спокойно в дипломатическите мисии. Дори 30-40 да са, но са в самите посолства и консулства в Турция, за да може там българска държава да има контрол. Защото извън дипломатическите представителства няма никакъв контрол и всички виждаме какво става всеки път. Това никъде в никоя държава не се допуска. Да, за съжаление, ние в България и може би всички политици сме виновни, че си играем много на демокрация. А то при нас почна да става свободия и да става нещо, което всеки каквото си пожелае или партия, която си пожелае да направи нещо, да купи вод, да организира вод, нали, всичко оставено е така да може по най-голямата свобода. Нали. Какво общо имат тези граждани, които живеят в Турция, че да гласуват на нашите избори тук? Те не живеят в България. Те български не говорят. Нали? Да, някой ще каже, представа... да, има много българи в чужбина, но те трябва да гласуват. Аз не съм за да се ограничи българите в чужбина да гласуват. Те са част от българския народ. Знаете, че ВМРО е една от основните му каузи, именно защита на българите зад граница. Но когато чужда държава ти ги организира, твои граждани, да гласуват под строй за определена партия, тогава държавата трябва да се намеси и тази демокрация в кавички да бъде прекратена. Кажете, дали ще предявите някакви претенции в съда срещу това, което ви причиниха от НСО? Никога не съм се плашил и никога не съм се оплаквал. Нали, да... И не мисля, че с това да водя дело или да пусна жалба срещу тия момчета, ще променя нещо. Нали. Надявам се и шефовете на НСО и тези хора, които бяха от НСО, да са разбрали, че не се постъпва по този начин. Не към мене, защото аз съм политик или кандидат за народен представител, или съм бил народен представител, а не трябва да се постъпва към никой български гражданин по този начин, когато не е направил нещо лошо. Добре, а тези дами от ЦИК, защо гледаха като изтокани на това, което казахте, като че ли казвате нещо вредно за държавата? Ами, защото това, което им казвам, не им харесва и знаят, че не са прави, но поради определени партии, като ДПС, като партията на Слави Трифонов, като Да, България, коалицията, които промениха закона и позволиха това гласуване, те накараха и членовете на ЦИК, нали, така наречените нови, десни, морални, включително и плюс ДПС, направиха така, че да задължат ЦИК да разреши в чужбина да може декларации се попълват извън секциите, а не вътре в тях. И по този начин, нали, те дадоха пълна свобода на ДПС, на Турция, на Ердоган. И тези членове на ЦИК са именно голяма част от тях, от тези партии вътре. И затова това решение го прекараха още, помните, миналата година, когато го направиха това нещо. И затова гледат така, защото знаят, че това, което им казвам, е истината. Но вие ги нарекахте истината, мафия. Истината, нали, може да не им е приятна, но е това. Мафия ги нарекахте. Ами какви са според вас? Нали, с тяхното си действие, те действат като мафия. Значи, събират за всички членове на ЦИК и решават че ще променят гласуването, еди как си в, нали, декларация ще бъдат отвън, няма да са вътре. Това е нещо, което против държавата, това е нещо, което е организирано от определени партии, аз ги изредих кои са, т.е. това е нещо като мафия. Добре, но да не би срещу вас да се организира някаква санкция? Допускате ли това? Няма проблем да посрещна каквато и да е санкция, но не виждам за какво мога да бъда санкциониран. Затова, че съм изразил мнението и моето и на ВМРО, както казах и на 90% от българите, няма никакъв проблем да ме санкционират. Ако желаят, няма защо. Кажете последно, изтегли се за вас номер 5 в
като жреби, като номер на бюлетината. Доволни ли сте от това? Ами, лично аз съм доволен, защото това е любимото ми число. Роден съм на 5 май 1975 година. И моето семейство, цялото и съпругата ми и двете деца също са през май месец. Така че числото 5 за мен наистина, по смисъл чисто семейно и като човек, наистина носи много. Надявам се да донесе и на ВМРО, и на българите, и да наистина да осмислят и да преценят на 2 октомври какво правят в изборните секции. Защото видяхме много мисии, видяхме много обещания, видяхме много лъжи. Виждаме, има и нови лъжи патриоти, които се появяват, които нали, така парадират с всички болни теми за хората, но не правят нищо и не решават никакъв проблем. Затова на 2 октомври ги призовавам наистина хората да отидат и да гласуват този път по съвест. И да видят всички партии. Кой какво е направил през годините? Кой е отстоявал от край до край тезите си? Кой е отстъпил от тезите си? Кой се е завъртял наобратно по позиции, примерно за Македония или за... ако щете субсидията на партия, защото имаше такива, които се отказаха от субсидиите, пък сега вземат милиони. И не се отказват от тези милиони. Така че върнете, драги граждани български, върнете назад и вижте партиите какво ви говориха, какво сътвориха и какво ви излъгаха и по какъв начин се завъртяха. И вижте кои от тези партии имат най-малко минуси и най-малко са участвали в национални предателства. Аз пожелавам пък да гласуват за нещо добро. Дай Боже и за добро да гласуват и да подкрепят наистина истината, защото е важно наистина да се отстоява истината и да се борим за нея. Благодаря ви.